ли сте? Та-да! Уху! Супер, Барби! Наистина върховно. Не знам. Мисля, че моят туалет е доста гот. Ракел, имаш предвид готистичен или грациозен? Не, Барби. Казах гот. Да не би да учиш чужд език? Съкратено от готин. Сега вече схвана. Това е ужасно. Кажи готин. Много по-лесно е. Знаете ли, мога да си намеря по-гот приятели. Откажи се, Ракел. По-гот няма да стане. Ракел! Почакай! Мислят се за толкова върховни. Ще им покажа. Знаете ли, Барби ще се притеснява. Тя взела си я поука. Здравей! Здравей! Здравейте! Аз съм Вики. Аз съм Клариса. Аз съм Барби. Нова ли си в града? Толкова си хубава. Защо не бях като теб? Какво? Ти си Много ми прелесна. харесва прическата Аз не. ти. Тотално гот. Да не би да каза гот? Разбира се, идеалната дума, която описва твоята красота. Тук ми харесва. Трябва да отвориш свой собствен бутик. Така ли? Модният ти вкус е гот. Така ли? Аз съм Фрая! Толкова е гот. Само на мен ли ми се струва, че това гот взе да остарява? Добре дошли в Ракел. Казва се Ракел! Наблегни на Р! Какво мислиш? Налага се да сменим посрещачката. Но иначе всичко е както съм мечтала. Тогава защо не съм доволна? Какво му е хубавото, ако не се съревновавам с Барби, не се заяждам с Ники и не плета интриги, каквито съм родена да правя? Направих грешка! Почакай! Върни се! Искам да живея! Искам! Ето те и теб. Цяло Малибу обърнахме да те търсим. Барби! Радвам се да те видя. Да не си се снимала с някой? Дано да не е с мен. Открихме едно ново кафене и не можем да отидем без теб. Тотално гот!